Знам, че за много хора е изключително трудно да започнат своя онлайн бизнес. Именно поради тази причина в днешното видео ще покажа как да публикуваме първия си продукт в eBay и да добавим банковата си сметка, тъй като виждам, че в групите се спекулира доста с това, че не можело да се добавят банкови сметки, нещата били много сложни. Ще споделя на моя компютър как правя това с моя личен акаунт, тъй като аз работя само с бизнес акаунти от доста години насам. Имам личен акаунт и личен Revolut, които ще закача днес и ще покажа как се случват нещата. За целта съм подготвил моят смартфон. Подготвил съм и картата, която използвам персонално в Revolut, за да можем да добавим заедно и картата, и сметката от Revolut и да направим първата си обява, тъй като доста хора ме питат как да го направя. Разбира се, можем да стартираме своя бизнес и с собствен онлайн магазин, можем да го стартираме в Amazon, в Etsy, където пожелаем, но платформата, която винаги съм препоръчвал като най-достъпна, най-лесна, най-ниско стъпало е eBay. Именно за това реших днес да направя видео за eBay. Ето така изглежда един бизнес револют. Номерът е отзад на самата карта и с такива революти също можем да си направим регистрация в eBay, но тъй като аз вече имам и няма как да ви покажа как добавям революта, то реших, че персоналният ми акаунт ще свърши чудесна работа за това видео. Нека сега да отидем заедно на моя компютър и да ви споделя екран. Добре дошли на него. Това е моя персонален eBay акаунт. Той е регистриран доста отдавна, 2017 година. От тогава до сега има 7 фидбека, всичките са от покупки, не е правена продажба. И днес заедно с вас ще публикуваме един продукт от Каре, от Amazon.com. Написал съм zip кода на определен щат и ще напиша просто Baby, за да видя някакви продукти. Ето един бестселър продукт. Ще го потърся в eBay през търсачката, копирам му заглавието. Поставям заглавието в eBay и намирам първия продукт. Той дори е с доста сериозен профит, тъй като тук е 30 долара, а тук е само 18 долара. В момента е на промоция и искам този продукт съответно да го листна в eBay. Какво ще направя? Ще направя една директория, която ще се казва eBay. Тя ще бъде работна за това видео. Отварям директорията. И първото, което ще направя за много по-лесно, разбира се, вие трябва да можете да търсите и продукти, но това не е предмет на видеото, което записвам в момента. И виждате едно бутонче Sell Now. В обучението съм разказал точно как да се изкарате бутона. Натискам Sell Now и някаква част от работата ще се свърши. Сега, ако имам логнат потребител в Lister Hero, с един бутон мога директно от Amazon или от eBay да прехвърля всичките продукти, т.е. продуктовите снимки, директно в eBay. Но това, което ще направя аз, ще бъде ръчно публикуване на тази обява. Не за друго, ами защото доста хора не могат да се справят. Ще смъкна снимките на ръка. 2, 3, 4, 5, 6, 7. И следващото, което ще направя, ще вляза в Amazon. Тук долу ще си харесам някакви снимки, които ги няма. Както виждате в eBay, хората, които работят, са буквално роботи. Никой не си прави труда да направи нещо по-различно от останалите. Именно поради тази причина голямата част от хората в бизнеса се провалят. Ако вие не можете да дадете някаква добавена стойност, съвсем логично е да се провалите. Какво визирам под добавена стойност? Въпреки че продукта вече го има в Amazon, въпреки че ние нямаме никакво конкурентно предимство, можем да направим бъндъл, т.е. да публикуваме този продукт с друг продукт и да ги продаваме заедно. В случая няма да си играя да правя това, но мога съвсем спокойно да смъкна някакви снимки от самия официален сайт, които да ги използвам. Намирате тук долу в ревютата снимки и започвате да ги сваляте, тези, които ви харесват. Ето, аз отварям сега галерията. Ето, това е много хубава снимка. И какво правя? Отварям Sniping Tool. Натискам New. И ето тази снимка. Мога да я взема с Sniping Tool. Да я запазя. И да я сложа като Amazon 1. И така може да си вземете колкото си искате снимки от Amazon. Много е важен рейтинга на продуктите, но пак казвам, това няма да е видео, което
ще показва как да ги търсим тези продукти, а ще е видео, което ще показва как да публикуваме една вече готова обява, която сме решили да публикуваме. Така, след като вече сме смъкнали, така да го нарека, готови материали, можем да отворим един Photoshop. Добре е да имаме някакви базови умения. В случая аз ще му изчистя бейкграунда. Ще си поиграя малко с него. Малко ще го сваля. Ще му добавя един леер. Ще сложа леер отзад. Ще го направя малко по-контрастен, за да може моята обява да изглежда някак си по-добре от на останалите и да привлича внимание. Може да си играете много с Photoshop. Може да правите каквото си пожелаете буквално. Идеята е да продадете продукта. За това трябва да вкарате малко креативност. Your baby will be impressed. Сега, първо което ще направя, ще взема бебето от рекламата. Как става това? Отварям фотошопа, вземам бебето от рекламата. След като го взема това бебе, ще го изрежа, за да стане малко по-интересно. Мога да си поиграя с ето този тул. Така. Оп. И малко ще го намаля това бебе. За да привлича малко повече вниманието, ще си направя надписа да е по-голям. Така лекичко. Той надпис по никакъв начин не е видим. На всичкото отгоре е черен. Добре е, както много пъти съм казал, надписите да бъдат някакъв различен цвят. И това, което ще направя, е ще взема цвета на оригиналното лого. Ето го, оригиналният цвят. Взех го просто от другия монитор, затова не го виждате. Ще пусна малко сянка. Така. Тая сянка ще я направя, за да се откорява някакъв светъл цвят. И надписа, може би оранжевия надпис не е много добър вариант. Може би трябва да е малко по-светъл. Бяло не е добре, това не е добре, черно не е добре в никакъв случай. Жълто. Така, това, което забелязвам тук е, че мога да сложа импрест на новия ред. Да го големя. Да го сложа тук. Да кажа на това беби, че искам да бъде с Outer Glow. И това Outer Glow нека да бъде, той е жълт, за да се откроява. И това, което можем да направим като последен така опит да бъде по-готино, е да сложим един правоъгълник, да бъде, да кажем, бял цвят. Да го сложим и тук, за да бъде по-четим самия надпис. Окей. И това, да кажем, аз ще го ползвам конкретно за главната снимка на моя eBay продукт. Така, какво трябва да направим? Искам да ви споделя, че видеята и възможностите за инвестиции, които споделям в канала, не са финансов съвет. Виждам, че в България през последните години се появи силно присъствие на информация за инвестиции и много хора искат да спечелят пари от това, без да работят. Но първото правило преди да инвестирате пари е да се образовате. Ако нямате средства за инвестиции, то моят съвет е първо да започнете да спестявате, да се научите, да си поставяте финансови цели и да намерите работата, която ви дава нужния доход. Крайната цел на този канал, както и на Академия от нула до успех е да направи вас познаещи, можещи и оттам неизбежно имащи хора. Радвам се, че през последните години имах честа да работя с хиляди хора от България и да им предоставя възможността да изкарат допълнителни, а и при някои основни доходи, без шеф, работно време и работно място. С обучението за дропшипинг в eBay, което можете да закупите, използвайки първия линк в описанието на това видео. Отваряме си eBay магазинчето. Избираме main фото. Избираме всички останали снимки. Няма проблем, че качваме снимката втори път. И започваме да попълваме. Много е добре преди да пуснете някаква обява да си направите проучването. Отдолу има доста информация, която може да вземете за обявата. Хората питат някакви неща, които може да допишете в обявата. Тоест не бъдете хора, които си вършат работата несъвестно. Трябва да свършите работата си съвестно. Моите обяви ги правят хората от Индия, правят ги, играят си много, всяка една допълнителна отметка се слага, всяко едно нещо се пише. Всичко се попълва, за да може в крайна сметка да продаваме и да правим големи обороти. Тук може да качим някакъв HTML template, можем да
сложим и стандартен, но в никакъв случай не копирайте едно към едно листингите, които имаме тук. Ето вижте, той не се е постарал, почти не се е постарал. Тук има даже радиобутони, които не работят. Нека се пак да довършим този листинг. Ще направя това, което ви казвам да не правите, а именно ще взема този description, тъй като няма да си играя да го попълвам в момента. Така, пишам цена. Искам да кажа на $37, да кажем да го продавам. Anonymous offer всъщност е пуснато. Нямаме payment policy, нямаме и shipping policy. Нека да видим къде ще гръмне. Със сигурност и ще ни даде много грешки. Ето го. Иска, общо взето иска три неща да се попълнят. Давам payment policy и му казвам default payment. Цъкам го, че искам да е default. Задължително require immediate payment и давам save. Shipping policy. Случая, когато работим с доставчици, случая, когато работим конкретно с Amazon, нещата са различни. Amazon има много бърза доставка, пише, че е безплатна, от 1 до 3 дни, expedited shipping. Ако продаваме само в Америка, трябва да сложим всички отметки, това съм го обяснявал не веднъж. Handling time е след колко време ще тръгне продукта, ще му сложа един бизнес ден, тъй като от Amazon нещата наистина тръгват бързо. И ще създам и return policy. Тук няма нужда да правите нищо повече от 30 дни, които са. Защо? Ами защото дори да кажете, че не приемате, те имат право да ви върнат продукта. Това е политиката на eBay, така че нямате никакъв избор, освен да се съгласите. И даваме публикувай обява. Тук съм попълнил някакви данни, които нямат нищо общо с оригинала. Не можем да сменяме вече държавата в eBay, така че ако се регистрирате български акаунт, ще трябва да ползвате всичко българско. Давам confirm и си пиша българския номер. Казвам, че искам да ми изпратят SMS и съответно си чакам кода от SMS-а. Получих пин код от eBay, от английски номер. Давам continue. На коя дата съм роден? Първо месеца. Казвам да продължи. И тук трябва да добавя своята банка.